Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. От днес част от мерките в страната стават по-леки. Присъствено в училищата се връщат учениците от първи до четвърти клас. За две седмици присъствено ще бъде и обучението на децата от 7, 8 и 10 клас. Във всички учебни заведения трябва да бъде осигурена дистанция и редовна дезинфекция. Потоците и различните класове не трябва да се смесват в коридорите. Този път в първата група, 10-ти клас, сменя 12-ти, тъй като 10-класниците имат национално външно оценяване. А 12-ти клас, които са с матури, вече успяха да се върнат два пъти. Тази група ученици ще учат до 23 април, като втора група от 26 април са заложени 5-ти, 9-ти и 12-ти клас. 5-ти, защото са най-малките в прогимназията, 12-ти заради матурите. Тук влизат и деветокласниците, които са били най-малко присъствено в училище до сега. Тази група ще учи чак до 14 май. И още от облекчаването на мерките, разрешава се ресторантите да работят при 50% от капацитета си и с удължено работно време до 23 часа. От петък, 16 април, отново ще заработят и магазините, които са на територията на големите търговски центрове и молове. Това е и денят, в който под условие ще отворят и казината, и игралните зали, и при тях това ще стане при 50% от целия им капацитет. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас. За последните 24 часа 462 са новите случаи на коронавирус при направени 3658 теста. Положителни са под 13% от пробите. Хоспитализирани с COVID-19 са 10382 души. От тях 797 са в интензивни отделения. За последното денонощие са оздравели 459 души, а починали са 67. Според данните на един информационен портал, вакцинирани срещу коронавирус са 1600 души. С втора игла са вече 113 253 души или 1,5% от населението на страната. В Индия вакцинираните срещу COVID-19 са вече 100 милиона. Те са били имунизирани за 85 дни. Страната се превърна в новия епицентър на пандемията. Вчера там са регистрирани 153 000 новозаразени, а смъртните случаи достигнаха 839. За да овладеят разпространението на заразата, здравните власти обявиха 4-дневна масова вакцинация. На ден трябва да бъдат имунизирани по 3 милиона души. Българската актриса Мария Бакалова не успя да спечели награда на Британската академия за кино и телевизия БАФТА. Това стана във втората заключителна вечер от раздаването на наградите. Церемонията в лондонската зала Royal Albert Hall се излъчва по BBC. А заради пандемията победителите произнасят своите слова от дистанция. Мария Бакалова беше номинирана за поддържаща роля в лентата Бората 2. Победителка в категорията е корейската актриса Юн Юх Джунг за участието си във филма Минари. Наградите за най-добра главна роля спечелиха Франсис Макдорманд и Антони Хопкинс. Накрая информация за тези, които тръгват на път днес. Движението от 5-я до 9-я км на автомагистрала Тракия ще се осъществява двупосочно в ремонтираното платно за Бургас. Преминаването в платното за София се ограничава за ремонта на настилката в около 200 метров участък при 7 км. В отсечката ще бъде подменен износващият асфалтов пласт. Аварийните ремонтни дейности бяха предприети след като на 8 април при катастрофа между два тежкотоварни автомобила възникне пожар и бяха нанесени щети на асфалтовата настилка в двете платна на магистралата. В платното за Бургас бяха сменени асфалтовите пластове в участък от около 500 метра, засегнат от пожара. И отново на автомагистрала Тракия до 17 часа днес там движението в посока Бургас при 34-я км. Се осъществява в една лента, има ремонт на пътната настилка. Ограничена е активната лента, движението се извършва в изпреварващата. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и какво ще бъде времето с Ева Кикерезова.
Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Днес ще е предимно слънчево, като само над Западна България ще се появи разкъсана облачност. Ще е почти тихо и ще бъде по-топло в сравнение с вчера, с максимални температури между 18 и 23 градуса, в София около 20, малко по-ниски по морския бряг между 13 и 16 градуса. Слънчево и подходящо време за разходки и туризъм ще е времето в планините. Времени увеличение на облачността ще има над масивите от Западна България. Ще дух умерен северо-западен вятър. Температурите в курортите ще са от 9 до 11 градуса, в района на Алеко около 5. Не само у нас, а над по-голямата част от Балканите ще бъде слънчево и вече съществено по-топло. А сега погледи към континента. Студената въздушна маса от Западна Европа ще се премества на изток и ще обхване и централните райони на континента. Предимно облачно и с валежи от сняг ще е в южните райони на Скандинавския полуостров, в Дания и на места в Финландия. На Пиренеите и в Западна Франция ще бъде слънчево. И у нас във вторник сутринта ще е предимно слънчево, но около и след обяд в Западна, а по-късно през нощта срещу сряда и в Централна България се очакват валежи и гръмотевични бури. Ще има условия за градушки и локални значителни валежи. В сряда ще вали на много места, вече и в Източна България. Температурите ще се понижат значително и в четвъртък не е изключено сняг да превали, освен в планините и по високите полета на Западна България. В петък ще започне затопляне. Такава е прогнозата за времето. Успешна седмица от мен. Хриси, отново към теб.